Най-силната отрова не се крие в бутилка. Тя капе от устата ти, маскирана под формата на думи. Да, звучи доста безобидно, нали? Просто някакви звуци, излизащи от устата ти. Вибрации във въздуха, които изчезват по-бързо от мотивацията ти на 2 януари. Не точно. Те не изчезват. Те се впиват, изграждат, създават или разрушават. И точно сега най-вероятно саботираш себе си, без дори да го осъзнаваш. Виж, не съм тук, за да те мотивирам. Мотивацията е като захарта. Дава ти кратък прилив на енергия, но след това изчезва. А аз очевидно не съм тук, за да ти предлагам бомбони. Тук съм, за да те събудя за нещо, което буквално съсипва живота ти, докато си скролваш в TikTok, мислейки, че всичко е наред. Нека ти разкажа една кратка история. История, която ще остане с теб за доста време. Това е историята на Цвети, едно малко момиче, което обожаваше да пее. Тя беше от онези деца, които просто озаряват стаята с присъствието си. Чисто щастие на малки крачета. Винаги пееше, винаги танцуваше, винаги беше точно това, което едно дете трябва да бъде – пълно с живот. Но един ден всичко това се промени. Майка й се прибра от работа. Изтощена, изнервена. Главата й пулсираше от напрежение. А дъщеря й просто беше себе си. Смееща се, пееща, пълна с енергия, точно както децата трябва да бъдат. В началото майката се опита да остане търпелива. Надяваше се, че Цвети ще се измори, но това не се случи и в един момент тя просто избухна. «Млъкни! Гласът ти е направо непоносим!» 6 думи. Точно толкова бяха достатъчни. Виждаш ли на къде отива това? Цвети направи нещо, което аз наричам житейско споразумение. Тя прие, че гласът й е непоносим, че мълчанието означава любов, че трябва да стане незабележима, за да бъде приета. От този ден нататък тя почти не говореше, дори и в училище. Избягваше вниманието. Израсна с вярата, че мълчанието е по-безопасно от изразяването. Само заради едно единствено изречение, казано в момент на раздразнение. Но преди да осъдиш майката на Цвети, нека бъдем честни. Всички сме казвали неща, за които съжаляваме, когато сме били под напрежение. Но ето тук идва страшното. Тези думи не просто нараниха Цвети за момент. Те пренаписаха цялото й бъдеще. И ако си мислиш, да, тъжно е, но какво общо има това с мен? Абсолютно всичко. Защото всички ние сме това малко момиче. Единствената разлика е в думите, които са оформили нашите собствени споразумения. Може би някой ти е казал, че не си достатъчно умен, или че не си достатъчно креативен, или че никога няма да успееш. И ти си му повярвал, сключил си това споразумение със себе си. И все още живееш според него. Ние обичаме да си мислим, че думите са просто думи, че можем да кажем нещо в разгара на момента и то ще изчезне. Но не изчезва, то остава. Оставя следа, а понякога дори и разрушава. Но ето къде нещата стават още по-зле. Не става въпрос само за това, което другите казват на нас, а за това, което ние казваме на другите, както и на себе си. Защото думите са семена. И без значение добри или лоши, тези семена растат. Сега искам да бъдеш честен със себе си. Какъв е вътрешният ти диалог? Какво си казваш, когато се погледнеш в огледалото? Когато направиш грешка? Когато лежиш в леглото през нощта, превъртайки онзи срамен момент от преди 3 години? Колко пъти си казвал неща като «Толкова съм глупав. Никога няма да стана добър в това. Аз просто не съм такъв човек». На мен винаги ми се случват тези неща. Това не са просто безобидни мисли. Това са команди. А мозъкът ти, той слуша. Всеки път, когато казваш нещо негативно за себе си, ти го затвърждаваш. Сега си представи, че имаш приятел, който непрекъснато ти казва «Не си достатъчно добър, винаги се проваляш, просто се откажи». Щеше ли да запазиш този човек в живота си? Най-вероятно не. Нека да го разгледаме на малко по-дълбоко ниво. Ами ако ти кажа, че всеки път, когато повтаряш ограничаващо убеждение, буквално програмираш мозъка си да го превърне в реалност, ще ти кажа нещо, което може би не осъзнаваш. Подсъзнанието ти никога не спори с теб. То приема всичко, което казваш и мислиш, като абсолютна истина. Повтаряй достатъчно пъти «Не запомням имена и познай». Мозъкът ти казва «Разбрано, ще се постарая да забравяш всяко име, което чуеш». И не си мисли, че това важи само за негативните неща. Същият принцип работи и наобратно. Забелязвал ли си как най-уверените хора в света звучат почти налудничево? Те казват неща като «Аз съм най-добрият, винаги намирам начин, успехът е неизбежен за мен». И с времето мозъкът им го превръща в реалност. Представи си, че имаш личен асистент, който приема всичко, което казваш буквално. Събуждаш се и си казваш «Оф, днес ще е отвратителен ден». А мозъкът ти «Разбрано, ще филтрирам всичко хубаво, което ще ти се случи през деня и ще се погрижа да забележиш всяко малко неудобство вместо това».
И точно това се случва в ума ти в момента. Програмираш себе си да вярваш в определени неща за това кой си и на какво си способен. А най-лошото е, че никога не поставяш тези убеждения под въпрос. Просто им позволяваш да те определят отново и отново. И за разлика от онзи приятел, който непрекъснато те критикува и обезценява, този, когато би отрязал веднага, когато твоя собствен вътрешен глас казва тези неща, ти му вярваш. Даваш им сила. Повтаряш ги отново и отново и ги оставяш да те разяждат отвътре. Ако постоянно си казваш «Аз съм зле в комуникацията», ще избягваш разговори. Ако си повтаряш «Аз не разбирам нищо от пари», дори няма да опиташ да се научиш. Ако вярваш «Аз винаги ще се провалям», ще спреш да поемаш рискове още преди да започнеш. Добре, но как да спреш това? Първо трябва да се хванеш. Следващия път, когато кажеш нещо негативно за себе си, спри. Би ли казал това на приятел? Не. Тогава защо го казваш на себе си? После трябва да намериш начин да го преформулираш. Вместо «толкова съм зле в това», кажи «все още го уча» или «още не съм там, където искам да бъда». Вместо «винаги се провалям», опитай «ставам все по-добър с всяка следваща стъпка». И разбира се, внимавай какво казваш на другите. Думите ти се превръщат в нечий вътрешен глас. Това, което засаждаш, увереност ли е или съмнение? И дори не ме карай да започвам с клюкаренето. Мислиш, че нараняваш другите, когато говориш зад гърба им? Хах, колко мило! Но всъщност програмираш себе си. Така създаваш своето споразумение. Поставяш своите ограничения. Сам се слагаш в рамка, без дори да го осъзнаваш. Майката на Цвети по абсолютно никакъв начин не е искала да навреди на дъщеря си. Но намеренията не заличават последствията. Едно изречение промени живота на това малко момиче. По същият начин, по който твоите думи оформят твоя в този момент. Това не е някаква позитивна глупост, която се опитвам да ти продам. Това е древна мъдрост, която модерната наука е доказала. Всяка дума, която казваш или мислиш, е като код в твоя ментален софтуер. А в момента, най-вероятно програмата ти е пълна с бъгове. И щом стигна до тук, препрограмирайки начина, по който мислиш и говориш, защо да не го превърнеш в навик? Натисни бутона за абониране, за да не чуеш това само веднъж и да продължиш напред. Нека продължим да развиваме осъзнатия ти ум. Защото също както лошият код може да бъде поправен, така и твоята настояща програма. Можеш да я изчистиш. Можеш да я пренапишеш. Можеш да изгориш споразумението, което си приел за своя истина. Как? Като направиш ново. Бъди безупречен с думите си. Без повече самоунищожителни приказки. Без повече клюки. Без повече негативни думи, изтървани само защото си уморен или стресиран. Знам какво си мислиш в момента. Да, по-лесно е да се каже, отколкото да се направи. Да, каква изненада. Но ти така или иначе вече използваш думите си, за да оформяш реалността си. Просто го правиш несъзнателно, оставяйки другите и най-лошата си версия да пишат сценария. Затова ето моето предизвикателство към теб. През следващите 24 часа третирай думите си така, сякаш всяка от тях струва $1 милион. Защото когато говорим за влиянието им върху живота ти, те струват точно толкова. Спри да бъдеш пасивен консуматор на негативизъм. Започни да бъдеш активен създател на своята реалност. Светът няма да се оправи самичък специално за теб. Думите хвърчат навсякъде и да, кофти, но ти си умен, ти си способен, ти си адаптивен. И можеш да оправиш това, можеш да промениш думите си и може би това ще промени всичко останало. Така че истинският въпрос е: готов ли си да спреш да сключваш споразумения, които ограничават живота ти? Готов ли си да използваш думите си, за да градиш вместо да рушиш? Следващия път, когато отвориш устата си, се запитай: създавам ли нещо положително? Или тихо мълком го разрушавам? Защото ако не внимаваш, думите, които казваш днес, ще се превърнат в рамките, в които ще живееш утре.